Здравейте хора, аз съм Алекс И аз съм Петри. и днес ще играм Майнкрафт. Това е епизод номер 2. Днеска целта ни е да си намерим място за живеене и да имаме къща. Затова айде да почваме. Има равин. Я ми остави вода, че аз нямам. Стой. Ей, Качваме нагоре, всъщност ще продължаваме нататък. верно. Трябва ми въглища, не имам достатъчно. Всъщност ти знаеш ли, че можеш да си оправиш F3 минуто с F3 и F6? Мисля да си добавяш различни настройки. Не ми става, чакай. Аз всъщност това го разбрах днес. Не, аз като цъкна F6 нищо не ми става. Защо селото е изгоряло? Flashback. О, те ме развалиха. End of flashback. Защо селото е... Не бих казал изгоряло. Добре, що е разрушено? Може би защото бяхме минали през него. Нещо няма да питам, чакай направо ще се кача тук горе. Не, добре, тази къща не е изгоряла, но има други, които изглеждат, че са горели от Втората световна. Като гледам обаче има нещо като нива по-напред или някакво поле, така че може да минем там. Ти гледаш с такова ли? Минимапчето. Да. Добре. Имам въпрос. Коя ти е любимата песен в момента, имаш ли? Апа! Чакай, добър, че не се бях замислял. Значи, като го кажеш, всъщност има една песен, която ми идва на ум, нека само набързо си проверя от плейлиста как се казваше. Мисъл, беше едно... PvP Master? PvP Master срещу PvP Noob. Да, накрая PvP Master спечели. Дали? Едната се нарича за любовта на Господ или For the Love of God, докато... На английски и изпълнител само, защото после трябва да го добавя в видеото като... Да. О, не, това видеото да се добави точно тази песен, първата не е много добра идея. Не, ще сложа в YouTube тъмнелчето му само. Освен ако не копирайт... Нали, For the Love of God, Mindless Self-Indulgence. Сега слушам една, казва се One on One на Bees in Honey in Malachi, ако не се лъжа. Докато обработвам видеото, вече не е тази любима песен, а е на Арио. Не знам на коя, ще сложа снимка. Знаеш какво ще направя? Не го направих, чакай. Петър, гледаш как се прави? What? Защо има са? Знаеш какво ще се опитам да направя бед клъч? Май го направих. Аз имам да взимам спрус дърво, защото аз обичам спрус. А пък аз ще взема малко прежда от един парк. Общо честно, аз в момента се чуя дали утре просто да отида в центъра на Витушка и да направя едно Алакбар! И просто да премахна всички щастливи двойки, които ходят там. Свети Валентин или телефон за Резан. Госпожата ми по география каза, че трябва да празнуваме Свети Валентин, защото трябва да сме щастливи. Аз нямам никой с кой да празнувам, така че да. Както и Пепи. Така че ако някой е свободен и иска да говори с Пепи, може да му се обади. Какво става? Паднах. Трябва да накрещил. Нещо, което никога няма да се случи. Петри, ти си пещерняк, обичаш само пещерите. Не бе, тук съкровища, диаманти, всичко. А ти къде е изчезна? Погледни нагоре. Ето. Ако тук се бием с Trial Chamber, този епизод, аз направо ще откача и ще лепна. Добре, за какво ме... Бра, това не е реално. Най-добрия опит да
Аз всъщност просто ще ти го пиша така налично на бърз. Напиши го в чата. А, не! Аохо. Не, миналия път. Не потъм в сняг. Оу, потъм в... потъм в лед. О, трябва ми дървени бутуши. Здравей, аз имам дървени бутуши. Не дървени, а такива ледени, не ледени. Кожени. Я чакай, това може да те оцели, аз искам само да видя. Целиш ме, това е сигурно. Я имаш ли ти да Много ми резултат направиш? няма. Аз всъщност чакай, аз мога да си направя. Малко. Тук що си ги направих? Значи ние продължаваме ли на север или ще сменим Защо малко? пак потъвам? А, добре. Значи ние продължаваме ли на север? Не, на юг. То ние идваме от юг. Да, ма като ходим на север, отиваме по-наледено. Не си ли учил Не, история? само че... О, виждам Мисъл, да, тук козли. на мен. Ето, виждам Козели. го края, всъщност, виждам го. А виждам козели, виждам... Къде си аз съм... Виждаш козли? Да, виждам много козели. Чакай, какво по правилното? Козли или козели? Защото аз не съм... Имам шестица. Имаш един козел и имаш много козли. Добре, правилно го казах първия път. Или Добре, чакай, ти дори мене ме обърква. Не, ще го проверя после в Google. Мога да се чуя защо аз се обърках след това. Защото аз те second guessвам. Да, но... Имам визия, която ти нямаш, защото ти нямаш никаква визия. А имаш ли европейска визия или евровизия? Аз имам евроцента в своя портофел. И като цяло в цялата ти банкова сметка. Що си? Lush Life на Зара Ларсън. Тази песен сега стана популярна, защото казва, че 2026 е новата 2016. Уоу. О, не, няма да Ти си виждаш го ли ги останалите Ау! деца? Я идвам. Идвам аз, чакам. Я погледни надолу. Ти има желязо. Виж ме, аз съм професионален куч. Чакай, това беше най-добрият клъч, който съм виждал някога. Айде. Аз мога да сложа банер на главата. Май това може само с команди, не съм сигурен. Е, това пак ти нечестното. Акселотле! Акселотле! Това е синьо! Фактически е светло синьо, но прилича повече на бяло някакви. Да, това е син! А, не, син, май. Не, мисля, нали, този най-редка е тъмно синя. Да, вземи жълтия, по-ме си жълтия. О, чакай, я ще направя... Чакай, ще си направя кофа, за да взема жълтия. Между там. Нещо умря. Питам да това беше поделят. Аксолотъла е хищник. Дори в Майнкрафт можеш да го видиш, че той се храни с риби всъщност. О, значи, на мен ми става лошо, като някой каже, че кита или делфина... като делфин... Става лошо, като някой каже, че делфина е риба. Yes! И ми прощавай, но това си беше честно. Ето, върнахте да си благодарен. Петре, играчи Geometry Dash. Играй. Вече много не играя, че... Не знам, някакси ми стана леко тъпа след известно време. Пещера, който намериш. Не, няма да ходим в пещери, забранено е. Ново правило. Това е. My videos, my rules. О, тук ли сме? Добре, Знаеш, че май ни сложи на перфектното място. Ако биеш човек наистина с фиданка, дали ще боли? Правилният свят. Не. Мисъл, вероятно. Какво мислиш за това място тук?
Плаж, не мисля такова на плаж, защото не съм го предвидил за плаж. Не е тъкмо плащ, че е до река и море. Ама е пясъчно. Не искам да е нещо тип грас, трева и да е нещо такова равно, равнина. Като ето това, ето тук, примерно. Да, обаче да е цялото само с трева. Добре, какво ще взе до тази част е тук, изгледа си го. Има бреза, аз не обичам бреза, съм алергичен към бреза. Добре, няма да питам какво става тук. Трябва и ти да снимаш. Когато караш поне. Ма нищо. Още не сме толкова технологично напреднали. Чакай. Мисля, правилно е, че това тук какво мислиш. Това нещо мислиш. Изцялото е равно, без никакъв пясък и Има пясък. всякакъв живот още. Без този пясък. И малко, нали, докато сме при реки е невъзможно да не срещнем пясък, така че гледай само ето тази част, ето тук където е средата, където съм аз. Чакай, Да, орзето е, че този квадрант, който е 4 на 4 си е много добър, че цялото е равно. Има само няколко петънца, но е много хубаво и на всичкото отгоре сме заобиколени от реки, както ще има всяки видове дърво наоколо. Не, виж в чата. Не. О, добре. Искаш абсолютно целия пясък да го махна, така да. Да, съм алергичен към пясък. Не в реалния живот, само в Майнкрафт. Добре, ще го махна. Добре, тук за жалост е много равно. За жалост, защо казвам за жалост? Защото много искам да имам, да взимам от някъде дърт, без да развалям равнината. Нещо като хълм близо до самата база, така че може и оттам. То ще даже не е база, Пепи. Значи, докато обработвам това видео, чувам някакво като лайне на куче, даже не знам какво е. Кой е? Трябва да го питам Пепи какво е. Добре, значи аз предлагам къщата да ни е от Спрус. Знаех си, че не греша, наистина имаше пилоджер. И то Да. дори е капитан. Добре, че не беше до мене. Да, иначе накрая успях да го намеря, че той дойде при мен и го избих набързо. I absolutely knew it. Но знаеш си, ти нищо не знаеш. Без да исках или не, ударих пчела. Добре, имам добри новини. Че тази пчела ме забрави, че съм я ударил. Имам Battleman 2 и Battleman 5. Боже. Запази ги. Или всъщност сме орзето много добре, ако отидем в Trail Chamber. Ще сложа легендарното дърво. Което никога не трябва да се чупи. Имаш ли Bone Meal? Не, но в един от варелите има 8 кости. Дай ми ги. Направих си 2 меча, защото знам, че ще ми трябва. Иначе би трябвало всеки момент да стигнем. Не влизай вътре, не влизай. Не. Защото ние сме гола Iron Bronny, брат. Добре сега. Иначе знаеш, че след малко ще се почне трал, че някъде от другата страна на това има. Елате ми, не ме е страх от вас. Спомня се. Бебе, зомбита! Ето смечове! Те са бебето смечове! Къде изчезна това? Къде изчезна това? Там мишка. Има slow falling. Oh shit. Slow falling ме дразни. Не, умри животно. Тези са с диаманта на броня и мечове всичките. Bro, that cannot be real. That cannot be real. Това не може да бъде реално.
Ето, те. Що ми махна тъфа? Защото ще се качат горе при нас. Да, бе. защото ти ме бута тапанар, но. Не съм те бутал. Качи се бързо! Доведи ги до мене тогава! То. Петре, качи се горе. Вече са мъртви всичките. Даде ли нещо? Имаме 2 ключа. Добре, дай един. Айде ще го сложа в честа. Получих някакъв диск Арон Черов. О, то това е доста добър диск. Или айде, поне горе-долу. Къде му отида меч? Това тъпото ми взе меча. Аз говоря с тъпо и некадърно. Искаш ли да се качиме тук горе? Да гледаш как се прави. Ето така се прави. Не! Аз съм първи. Получих Armor Trim, емералден блок, емералди и ротен флеш. Мисля, че това последното май го получи от бебетата. Давай. Добре, нека... Няма да Видя ли игра. какво получих? Видях какво получих Heavy Conduit. Да, получих кондуит. Що не си направиш мейс, като толкова знаеш? Аз дори нямам бриз, бро, защото ние преди малко влезнахме. Това ми звучи като твой проблем. Според мен трябва да ми го дадеш на мен. Не! Ето една причина, защо не бих ти го дал. Ако бяхме нали на нормален survival. Това е нормален survival. Много нормален, така. Ще бутна тебе по средата, умри! Това е някаква макс. Успокой се малко, моля те. There is no need to fight. We are a happy family. Or something, I don't know. Тази стаечка аз бях първи, бих тука. Чакай, то тази стачка на къде води изобщо? Ми дойде тук, къде сега ще отида, виж. А ти нали го имаш ефекта все още? Кое дали съм имал? Оминес ефекта. Не, няма го. Искам бебетата, зомбите да умрат, защото аз ги мразя, не ги понасям. Някакви дърти кайси са това! Добре, тези са... Добре, имам една идея. Да, ето така малко. Не, ме лефай сам, не ме лефай сам. What? Страх ме страх. Убиха ме! Как? Не са те убили. Буквално са ме убили тука. Не Стига са. бе, що ми лагва изобщо? Петър, кой са до мене? Ела до мене. Да, идвам. Още ли има? Ами не, тук е някаква храна. Искаш ли с храна? Не, трябва ми ключове. А защото тук с мене...
Айде да ги убиеме тия. Добре, буквално едно зомби ми спука. Помниш спука каската? Как ще направя много броня, че тук направо ми се счупи леко. Ами, Просто не ме знам какво да изпика. кажа, освен да ти кажа браво на тебе, че ти се е счупила. О, майко. Добре, готови сме в тази стая, за това да продължаваме към следващата. Абе, поправи съм другия край на това, бе. Нищо имам при тебе. Той има ли изобщо какво да се избие? Аз не знам, този епизод нещо е много лежерен, нещо не ми се прави нещо, този епизод да ти кажа. Тук ми панталоните. Малко си почти гол вече. Вече няма нищо. Чакайте, това е иконката. Опа. Не, тук се опитам тези... Това е... И... Еди където си ме. Има вейпър. Има човек вейпър. Има вейп такъв. Ако не знаете, ние наричаме така на бриза. Наричаме го вейпър, защото казвам, че вейпи в туалетните. Добре, хора, това беше от нас. Този епизод не беше нещо, кой знае какво. И другия епизод не знам какво ще правим. За сигурност няма да продължим от тук. И това от нас. Надявам се. Айде. Okay. Чао!